55 студенти се обучават в момента по специалност сестрински грижи в Пазарджик. Занятията се провеждат в сградата на бившия институт за детски учителки. Студентите са част от факултета по обществено здраве към Медицинския университет Пловдив. Изключително добър екип създадахме тук. Казвам добър екип, но те са част, както казах, от катедрата по сестрински грижи. Колегите са изключително инициативни, изключително отговорни и всъщност така имаме удоволствието да наблюдаваме резултатите от тяхната работа. От учебното заведение се надяват след завършването на образованието си част от медицинските сестри да останат да работят в областта. Надявам се всички успешно да завършат своята обучителна траектория, да се дипломират и естествено да останат на територията на град Пазарджик, което е плюса за нашата област. От бранша посочват липсата на кадри като един от основните проблеми в здравеопазването. Очаква се през 2030 година 5 милиона сестри да напуснат поради пенсиониране редиците на работещите. Изключително сериозен проблем. Факторите, които оказват влияние, са много. В България не е по-различно, също има недостиг на сестри. Защо е толкова важно да се обсъжда този проблем? Защото той е проблем, който е в дългосрочен план. Тоест, резултатите от недостига на медицински сестри е много сериозен. През последните години се наблюдава по-голям интерес към сестринската професия, посочват от факултета по обществено здраве към Медицинския университет Пловдив. Сестринската професия не е толкова автономна. Да, те трябва да работят в екипи, да изпълняват назначенията на лекари, т.е. трябва да работят в рамките на тяхната компетентност, но наблюдаваме в другите държави, европейски и в Америка, че всъщност там са им делегирани много повече права. Трябва ли и тук? Трябва. Категорично. Има страшно много желаещи да учат, просто хората може би не са запознати много с спецификата на самото обучение на сестрите, тъй като се връщат примерно 30 години назад, когато обучението е било доста по-упростено, казвам във времеви план и в план на самия обучителен процес. Изискванията след плана Болония 99-та година са доста високи и говорим за едно доста стандартизирано на европейски, даже бих казал и на световен мащаб, обучение, което в момента се провежда в България. Моята майка е 41 години медицински работник и знам какво е да си избрал тази професия. При тях това е 7 дена, 24 часа. Това не е професия, това е призвание. Добре си взаимодействат вече няколко години и община Пазарджик и медицински факултет Пловдив. Радва ли ви това? Все повече желаещи има да учат тук. Разбира се, че се радвам. Знаете, че имаме изключително голям недостиг на млади кадри. Надявам се да продължим в същия дух, ще направим всички усилия, каквото трябва и е необходимо община Пазарджик. Винаги с протегната ръка и винаги съдействаме и се надявам да можем да ги запазим и тук. По данни на Асоциацията на професионалистите по здравни грижи, в момента у нас реално работещи в системата са над 20 000 медицински сестри. Една трета от тях са на възраст над 62 години.